Vi ste selektor bugarske reprezentacije u... Da, od juni mesec tazi godina. Sam naznačen za starši trenior na nacionalni odbor. И имахме едни контроли с Македония и това ми е селекция, която е само от София, тъй като ние имаме момчета от Варна и от София. Първенството е на два района разделено и от Софийската група разширен състав на националния отбор са събрани тези момчета, с които искаме така да се готвиме за квалификацията януари месец за Европейско. Мали футбол се игра кратко време код вас? Не е толкова кратко, вече близо 10 години имаме така първенство. Първите години беше кръгова система с отбори от големите областни градове участваха, но явно годините, кризата повлияха така, че останаха само два големи центъра, Варна и София. И сега там е основно футзала в тези градове, има по 7 отбора в двата града. Това ни са общо взето основните отбори, които се занимават с футзал в България. Коя лига имате? Първа лига? Само една е. Само една лига? Да, само една. Знам да наши футболери двоица игра под вас. Да, в Гранд Про те тази година направиха голям пробив. В момента са в елитния кръг. Края на ноември ще играят в Португалия с Спортинг. Они играют за кой тим? Гранд Про Варна. Да. Те са шампиони на България. Да, то са Костичи. Костич, Станкович. Станкович, да. И добре игре. Йованович беше там, Иван Йованович, но той сега е в Румъния. В един отбор. Добри са, имат и други, имат бразилци, имат португалци. Така. Добра сърадня имате с Пиротом, често се овде, що е добре. Добра сърадня. Да, да, да. Имаме така отношение с Драган Станкович, с Милан и идваме често. Аз имам клубен отбор, който вода, университетски, на Университета за национално и световно стопанство. И с моя отбор сме идвали два пъти тук на състезание, на мачове с вашия отбор. Да. Ален Алексов, наш футболер, ще да играе за ваша репрезентация. Да, наблюдаваме го, имаме желание да го включиме, тъй като сръбския футзал е наистина доста по-напред от нашия. И такива момчета, имаме нужда от такива момчета, подготвени. Ви се припремате сад за ово са тренировки за... Европейски квалификации, януари месец. Квалификация за европейско първенство. Така е. Знали се в група? С кем сте в група? Дания, Гърция и Гибралтар. Добре. Сте задоволни каква е екипа или форма на екипата? Не, имаме момчета от Варна, които не са тук в момента. Добре. Къде играте първи матч? В България. Против кога? В Благоевград. Против кога? Още не е ясна програмата, но мисля, че ще бъде с Гибралтар. Нека се срещу. Хайде да се видим. Чао. Хвала. Чао, чао.